И понеже си говорим за Украйна, аз ти предлагам да погледнем в тази посока с една много любопитна анкета. Нашите зрители със сигурност, вероятно са видели на страницата ни във Фейсбук Денят започва едно проучване за това, че американците не знаят къде точно се намира на географската карта Украйна. И решихме пък да попитаме по българските улици дали хората знаят. Нека да видим сега. Знаете ли къде е Украйна? Да, знам, разбира се. Ето, това е един маркер, който ние си носим и за да ни кажете къде е Украйна. Украйна е тя. Ей, браво, цели. Де не знам. Посочи я. Горе-долу? Да. Не знам. Бихте ли ни помогнали в търсенето на Украйна? Да посочим. Да, посочите, да. Българите се справят по-добре от американците. Американците не оцелват обаче. Те пращат Украйна на много различни места. Да, аз се загледах, че даже на Америка имаше точици, което много ме чудя. Знаеш ли къде е Украйна? Не искам да отговарям. Аз знам, но не ме интересува. Ето ти един маркер. Гледай сами. Трябва да отбележиш къде е Украйна. Някъде е тук. Е тук. Къде? Зачертай, където мислиш, че е Добре, Украйна. тук някъде е приема. Горе почти. Съседната държава. Съседната? Е, това е Украйна, да. Тя много голяма била. Виж, мислите, че не знам? Можете ли да ни помогнете в търсенето на Украйна след този маркер? Ето морето, ето Украйна, практически е това нещо е тук. Е тук. Много не съм добра, но все пак ще се постарая. Где е Украина? Yes. Ой, не знаю. Где Украина? Как, сейчас найдем. Знаете ли къде е Украйна? Да, знам къде е Украйна. Можете ли да ни помогнете да открием? Ето е това. Един маркер. Идея си нямам къде е Украйна.